Здравейте, приятели! Аз съм Светлю и сега ще ви покажа новата стока. Много съм щастлив. Този месец за 20 дена 2 тира със стока. Вау! 2 тира със стока в рамките на 2 месеца. Първия дойде около 2-3 юни. Днеска е 20 и някой. 20 дни, 2 тира с масла. Вие, ако все още се чуете дали това е вашата марка, просто не се чудете, спрете се чуете, просто взимайте 2 тира масло за един месец. Как ви се струва? Благодаря обаче и страшно много на нашите партньори от Добрич, Варна, Пловдив, Кърджали, Гоце Делчев, защото вие сте най-готините, най-страхотните партньори, които имаме. А тези масла, приятели, са само и единствено за вас. Това го правиме само и единствено за вас, защото удовлетворението да видиш как помагаме на хората, по-ценно от това няма. А вие, ако още не вярвате, просто не вярвайте. А това, което много хора пишат, нали, тази марка не е известна, не е популярна, не знам си какво, що. Това е един от чара на марката, защото тази марка се произвежда от 40 години в Германия и топ приоритета на марката е качеството на продуктите. Така че, приятели, това е вашата марка. Авено, като дойде време да сменяте маслата на вашите коли и камиони, това е вашата марка. А сега вижте как разтоварваме. Хайде! Ако искате и вие да станете наши дистрибутори, ако искате и вие да добавите супер висококачествени продукти към вашето портфолио, свържете се с нас, защото, както виждате, вече районите доста намаляват и не остават още много части от страната. Както казах предния път, първия печели, така че не се колебайте, не чакайте, свържете се с нас, да може да обсъдим възможности за съвместна работа.